Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Боби и съм готов за втори епизод. В миналия епизод показах как малко се развих и съм на втори левел. И ето ги мисиите, които трябваше да свършим миналия епизод, но не ги свършихме. И вече трябва да гласувате за това дръвче. За дръвчето. При мен на микрофона са Краси и Ники. Отново да напомня, че и двамата снимат клипчета. Ники снима за Сампи, за Майнкрафт и за още доста игри. Краси снима за What the fuck. Краси снима за Прототайп и за още също Майнкрафт и сам. Той не знам дали ще го... сега... Не знам дали ще почва да прави клипчета на Craft the World като мене, но не знам. Просто не знам. Сега, миналия епизод показах, нали, основните неща. Ето виждате и той вече още качва клипчетата. Беше направил 4 епизода наведнъж. 5 епизода наведнъж. И в момента изобщо... Само събраха около 200. Да, общо. И да го питаме после как ще ги качи на всичките и затова ви казвам, по-добре, ако тръгнете да качвате клипчета като мене, по-добре ги качвайте едно по едно. И ето. Така. Готова. Той е вече сигурно готов с новите епизоди. Вижте му канала. Нали? И защо? Какво? Да. Защо и защо правите така? Бати тъпто. А ти къде отиваш? Сложихте локбриджа, нали? Сложих ли ти го? Така, и вече сме с една крачка напред и вижте, може да направим лутвал. Така, но за тая цяло трябва доста дърво. Затова ще едно дърво. Омага, вижте какво казвате, когато давате шанс на това дърво. То пораства. Затова правиме с това дърво. То е малко. Дата ми изчезна. Леле. Какво ще прави сега? Дата пак ми изчезна. Видите ли? Той сега играе Майнкрафт. Той сега опитва да се качи мод на Майнкрафт. Опитва да качи. Не е много смешно. Не е много смешно, ама Не е много успешно. Същото, не е доста смешно, пак е смешно. Шит, нямам дърво. Извинете за псовните. Ако не разбирате Ще играе без мод. Ще играе човека без мод. Какво? Защо беше това нужно? Добре, аз мисля, че би шохнала. Цифрите червени си. Червени. Омага. Аз сега го почнах ти червени. Изобщо... Все едно неориентирано, той ми показа програмката. Изобщо... What the fuck? Вече почнах да имам дърво. Защо? Вижте сега. В миналия епизод видяхте, че започна да вали. И ми напълни тук цялото с вода и сега тези елфи не могат да се качат. И сега, тада! Отново вали! И аз трябва да изкопам. Изкопай се, де! Лоши хора сте, бе! Тъй няма да бъде. Bed of Leaf, почваме да си правим Bed of Leaf, сега ви казвам. И само че направим само едно, за други ще се скрънзи ми няма да направим. Така е, кое е положението. Drows will sleep on the bed only inside the shelter. Shelter? Някой трябва да помогне после. Васе, нали ви знаеш слушалките на скина отстрани? Да. Сега са сини. Скачи. Той успя. I need Subitail tool. Какво ти трябва? Такова.
някакво другото оръжие. Ти няма с какво да се биеш? Еле, потребители. Помня в това Да на направим нещо. Тилът стрим, някой ми е влезнал с профил. Скин. С скина, имаш предвид. What the fuck, бе? Кой е? Пак ли е бил? Ти. Освен. Не, аз имах регистрация в него, но не с... Бати, виждате колко много съм си натрупал тук неща. То човек Аз си играм малко GTA. Ето, той вече играе GTI. А тази звездичка още не разбирам за какво беше. И ето това тъпят. Вие играете... аз пъл да играете. Ого, дигнахме трети левел! О май гад! Дай ми го... Ой, краси. Ще го дрежим това. Ще го чукам. В бутки ли там? Така. И вече имаме трети. Не сейфа на играта. Ама га, вижте му, той не може да сейфа на играта. Еми, то се сейфа. Вижте сега. Като се сейфа... Як ли това? Те не го знах. То се сейфа само. Да. Сейфа се само. На мен поне ми сейфа само. Сам за него, но на мен ми сейфа само. Защо? На теб не ти сейфа само. Късе? Сега ще играеш. Вече. GTA малко. Не. Ето сега ще играя GTI и може и след този епизод и аз да се присъединя към тях. Защо не? Това ще е добра идея. Сега. Сега чакам да... И той в момента играе. Ще Аре, поиграят. аз съм там на спална. В ония руски дрифт ли ще е такова? Да. Добре. You're under attack. Как го приехте, очудвам се. Да разбирате ли? Що бе? Ето, нали ви беше тъп нещо? Защо тъп си е, ама няма значение. Това сега не казваме пред потребителите. Абе, нали го играеш повече? Спомват си ви, вие се какво повече искате вие? Искам да не е толкова тъп. Може би. Добре, като иде. Аз пресе. Чакам те на спам. С влизането. Пише Connect и той ми пише Report Crash. Хо, ето. И цъкни Report Crash и пусни на ново. Това е другия. Thanks for reporting this problem. Добре. И аз Какво? като ми краш. Смит! Виждате ли? Потребители на YouTube? Вече взехме Смитбук. А Смитбук означава, че вече някой ще ни е крафтър. Ето, Смитбук. Кой ти дава крас? И все още няма го използваме, но се мисля, че той е майнер. Имаме два майнера, затова ще го сложим на това. И Йода. Казах ти, Йодан, слагаме ти го. Юс, готово. Смит, вече е Смит. Сложих му Смит. Репорт на краша. Как си влизам? Така. Крафт. Крафт. Така. Ще направим малко вау. Да, и после какво? Цъкни там. Танк. Сега ще направим малко вау. Клоус. Там трябва да пише клоус. Да, искам го. Макна ли ти се? Да. Ето още 3 лоус. Yes, убил лудо. Вече имаме Roof of Leaves и Wooden Hatch. Wooden Hatch мисля, че беше не. Само сме. Няма как. Yes! И Красе, я прави без Ето сега правим малко къщичка. Значи тръгваш да влизаш в сървъра. Сега видяхме един от такс. Build a roof of leaves, build workbench, build camp, build soil torch и collect 5 sand. Може да колектва тия 5 sand. Виж кой да го взема. What the fuck?